Здравейте отново от мен 3G Slots. Имаше леко забавяне. Не сме играли от доста време, понеже имахме работа, нямахме възможност, както и да е. Преди да започнем този клип, искам да ви кажа няколко важни стъпки. Тоест неща, нали? Най-важното, че този канал е само за лица на 18 години. Трябва да играете отговорно, със средства, които може да си позволите да загубите и да не преследвате загубите си. Най-важното. Ще започнем сега с една игра, която ми е любима. 40 Bulky Fruits. Да видим аджиба ще я бъде ли или не. Ще играем стотинкарската този път, понеже стотинкарската на 2 лева, както знаете. Да видим какво ще стане. Bulky Fruits. Така. По принцип не е лоша игра, ако дава. Всички игри, които дават, са хубави, нали? Това е така. Като не дава, нито една игра не е хубава, защото не взима парите. Да видим тук. Боже. Аре бе. Добре бе, колко празни детелини ще дадеш бе. Добре, това вече е друго нещо. Леле, ма дай ги до края бе, на 2 лева сме бе. Качи ли ще ме дадеш 1 милион? Дай ги тия седмици един път бе, ма един път искам да ги хвана бе. На 2 лева сме, не сме на 20. Тя сега ще си ги вземе миличката, сигурно. Добре. Важи. Важи. Ле, как не можеш да се изложиш тия седмици? Как не можеш да се изложиш тия седмици? Гледай как тръгва, бе. Гледай как тръгва, бе. Айде, милички, моля те. Направи ми щастлив. О, 4 скатера. Добре. Добре, добре. Това вече е друго нещо. Това вече е друго нещо. То не е за друго, ми да може и клипа да стане малко по-дълъг, нали, че камбанарията. Брои се. Брои се. Леле, ма как не даде 5 скатера пък? Добре, ще натиснем до 300 и ще сменим. Добре, Bulky Fruits, добре. Така. Добре, бе. Добре, бе. Ле, как тръгват тия седмици? Леле, как тръгват тия седмици? Това пали са лимони. Добре, на мен, защо ми мясат на свещници, бе, мамка му? Защо ми мясат на свещници, бе? Вярно е, че съм си кьорсун табеларе сама. Си врачи. Ай така ходих на очен преглед, той ми вика, коя буква, аз го питам, аз вас не мога да видя къде сте. Ужас, не е за разправяне. Добре. Пак лимонджака. Ай бе, дай седмиците бе. Дай седмаците. Я една на 6. Една на 4. 1 на 6 още.
Добре, ще ги вземем. Леле, боже. Ма. Пуста ми ръчичка, къде натисна на 2 лева. Ма, що не ги даде на 4 или на 6? Добре играе Бълки Фруц. Как надигна е така от нищото? 300 лева нагоре. Много добре. Портокал ги би. Красота! Красота! Доста добре. Мисля, че е време да я сменим на 600. Да, ще сменим, ще пуснем нещо друго. Тя няма да ни дава вечно. Айде, последна. Последна на 2. Няма. Добре. Коя да видим? Добре, добре, добре. Да се усмихнем малко. Е, така от нищо. Как наизстреля Бълки Фруц нагоре. Браво, бе. Я да видим втора. Така. Пак си натискаме лекичко. Лимон. Добре. Приемаме ги. Ай, сега дай едни дини. Или едни гроздаци. Едни гроздоберчета. И на портокали няма да се разсърдят. И тя пък даде така едни записи. Това беше, бе, врачи. Добре. Взимаме ги тия портокали. Да, на 2 лева ги дай. Супер. Браче. На 2 лева ще ми затвориш черешите ли, бе? Гледай. Не сме дорасли още за дебелите вратки. Ама... така стотинкарската ще си играем, да ни е спокойно. Дам ти точно 3 вратки още и те махам. Айде до 560, айде. Ами няма. Чуда се да пробваме ли лепрекона после или е в почивка. Или пък дали да не вземем един бонус на мадамата. Или на Суит Бонанза. Ама ще го видим това. Няма ли 4 тук, бе? Ау, не. Така ще е. Да ги закръгнем така. Добре. Към банки 12 левчета. Я една на 5. Още една. И тя на 3 лева май иска да си играе. Добре. На 3 лева. Айде, можеш. Затвори един хубав екран сега. И пак на... Ама нищо, ще ги приберем. Всеки лев е важен.
А, тека. Ух! 20 лева, взимаме ги. Добре. Череши. Добре, добре, добре. Айде, дай ги, бе. Ето ти тройка камбанки. 20 лева. Пак уважено. 20 лева си 20 лева. 3 кутии цигари. Добре. Аз да не пуснах Беллинк. Че аз с Беллинк съм скаран много. Ще не ги обичам. Май те мен не ме обичат, значи е взаимно. Я да видим. О, не. Така, стотинкарската си играем. Ай, на 5, бе. Пари ли нямаме в машинката? Какво? Боже. Добре, бе, дай на корона там на четвъртия барабан, бе. Дай да се усмихнем още повече. Гледай. Добре, добре, взимаме ги. Взимаме ги. Взимаме ги. Egypt Quest. Не. Ще пропуснем. Що пък да не пробваме вампирите? Много силна игра. Така. На 5 лева. Добре. Дай още ние са да ги хванем по 3, бе. Ето, дамите по 3. Добре, взимаме ги тия 90 лева. Добре. Всеки лев е от значение. Прибираме всичко до стотинка. Ама айде де. Тия не ги хващаш. От тая да ми разпъни. Княгиня Мария Луиза. Айде от нея. И вълците. На вълците няма да се разсърдим. Айде бе ти. Добре. И книгите на магиосника взимаме. Айде. Их, леле боже. Ко ги пазиш тия вампиря и пусни ги. Да ухапат. Розичка. И като видях тия розички, 14 февруари наближава. Трябва да се купуват подаръци. Пак ще има харчени. Тя си... Какво такова, братче? Добре, бе, дай ги до края, бе. 40 лева ли са тия? Не. Добре, четворки да ме 10 лева. Айде бе. Добре бе. На 500 те маха. Айде да се оплашиш, сега да надигнеш.
Дай ни вълци. За малко. Асаци. Асо. И къде ги сложи тия вампири? Няма. Коя да играем? И тази Бълки Фруц как надигна направо, не мога повярвам. Цък тук, цък там. Боже господи. Майко. На тази игра съм хващал на 4 лева 5 котки. 5 котарака. И то в чизми. Ай така. Два лева. Аре бе, къде отидаха тия тикви бе? Ето. Его котарака, дай от него пак. Айде де. Дай дяволчето фют или тия шапките. Макар че са раци. Такова де. Обратното е. Не знам, що се ми мясат на раци на мен. Няма значение. Их, леле боже. Айде бе, спуки. Айде бе, спуки. От тия котки дай. Гледай. На 2 лева. Добре бе, защо се на 2 лева бе? Дай един хубав запис на 4 бе. И да не е котки, нещо друго. Няма, 350 я махам. Как взе да съхни положението. Да, сигурно Lucky King, Точно па тебе ще играе. Пускаме си. Така. Тая игра много пъти ме е вадила от кълта по принцип. Надявам се и сега да стане. Дори и да не е седмички. Нещо друго. Я барове. Я нещо. Добре, пак е нещо. Портокала. Ай, дай камбаните, бе. И качили мачу, ама по-хубаво. Айде. Или едни барове дай. Добре, лимон тузото става. $4.80.
Добре. Дай още две шапки, бе. Не те... Да. Да. Дай ги до края, бе. До края ги дай тия барове, бе. Ех, боже. Дай ги до края, бара барисима. Дали няма да изсипе нещо? Ай, вкарай на колорченца нещо. Дай! Добре, бе, дай още една шапка по средата, бе. Кво толкова щеш? Дай я! Аз съм човек. Тя какво? Да си ги взема. Бе. Ех, малей. Да. 1,20. На 300 те махам. Така да си ги закръгля. И сега да беше изсипало нещо. След тая отиваме на Superfruits, обаче ще видим на коя. О, това е сазарчетата ли, бе? Добре. И тя става. Тя да дава пък. Superfruits, коя обаче? Добре. Добре, бе. Добре. Ох, мамо. Сто и 40, взимаме ги. Отново в играта. Капитан Петко Войвода. Капитани. Добре, бе. Ех, тия зарчета, бе. Пет въртки на 10 и отиваме на Superfruits. Айде. Дай сега. Дай. Айде, де. Добре. Още една бонус. Добре. Капитанско издигане. Това е на жена ми играта. Тя много я обича, да я играе. И няма как да не я уважим. Да махнем това едно левче. Така пак спокойничко на 2, на 3. Или на 5. На 5. Десятчица ще я вземем. Их, как тия дини пък каде не ми трябва да се появихте, бе.
Днеска май Амюснет играе. Амюснета са капитански днеска. Добре. Мале, как се върнахме направо. Не мога да повярвам. Добре де, хайде де. 500 ще махна. Ти направо се оля. Гледай. Трябваше да уважим жената, няма как. Добре. Прибираме ги тия 160. Прибираме ги. Данил. Чакай да намалим, че за момент. Така. За 120 и може и да приключваме след бонуса. Да видим късмета. Само да не е 2 или 3x. Всичко друго е... Айде, мадамка. 5x, добре. 12. Добре. Айде сега, моля те. 12 врътки имаш. Айде. Добре. Той се изби. Изби се. Айде, котки. Добре, първа врътка избихме. Капитанско днеска. Имаш право на една празна, най-много 2. Всичко друго искам да е пълно. Айде. Карти. Дай ги тия котараци. Котарака в чизми. Айде, котка. Котка на втория. Леле. Добре. Приемаме ги. Валетата. Супер. Асаци. Няма. Десятки. Добре, котки някак си става. Последна врътка. Дамичките, ама слабенки. 180 лева. Добре, бе! Добре. Повече от доволен съм. Оп. Така. За 120 пак. Ако реши да даде, прекрасно. Айде, меченца. Дай скатер. Ретригър. Да, сега. Ретригър. Боже. Няма. Братче, суша. 1,60. Не те е срам. Звездите? Няма да може. Близалки.
нещо? Не, 2 вратки има. Звездите ще хване. И мечетата горе. Така. Нещо друго, попчета, добре. И защо винаги на последната вратка ги даваш? Няма. Сърцата. Избихме го. Избихме го. Още едни сърца. Добре, бе. Мечета. Добре, няма какво повече да искам. Избихме го. Избихме го. 922 лева. Капитанско. Капитанско. Ами, с това мисля да приключа клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесал, палец надолу. И до нови срещи. Пожелавам ви като моя късмет. Аз съм предоволен. Съсипахме ги. Просто ги съсипахме. Благодаря ви. Лека вечер.